Meu, tudo vai estar chess, me espreveni pred novo cosmético sustesania. Europeus que adseus, sast, Kitai, Rússia e Índia, sadalete na pred ftazinad prevara. Vete vidiarme che niago costrani, ot africans que adseus, ras rabot vats voite cosmético programa. A cega, nem cada rasgledame, angos catacosmítica programa, e nem notos na chenie. Zdraveite, Assam Osvaldo e vieste do Bredo Schlieff Canala, Angolets e Nauka. Projekta za kosmička industrija bo Angola je razdelen v tri napravljenja. Kosmičko, nazemno i startovo. Kosmičko to napravljenje obuhvašta izgraždane to na spatnici za različni celi. Angosat é naimenovanie to na projekta na nacionalna ta kosmička programa s osnovi na cel izgraždane, istrelvane i eksploatacija ta na geostacionarni angolski spatnici, koji tu da osigurjat razžirjavane na spatnikovite komunikacijone uslogi, kato internet, radio, telefonija i televizijono izlečvane, vrhu cijelata nacionalna teritorija i da osigurjat sabirane na prihodi od drugih strani. Правителството на Ангола стартира проекта Ангосат с указ, одобрен през януари 2006 година. През същата година, руски консорциум, формиран от държавни компании, започна проучване на възможностите на проекта и през 2009 година властите в Ангола подписаха споразумение с Русия за разработване на Ангосат 1. Части от споразумението бе образованието на анголски космически кадри и създаването на контролен център. Първият анголски спътник беше изстрелян в орбита на 26 декември 2017 година от Казахстанският космически център в Байконур на борда на ракета 3F Zenit. Сателитът е построен от РКК Енергия, дъщерно дружество на държавната компания Роскосмос. За съжаление, Ангосат 1 беше свален поради провали в комуникацията с него. Според сателитния конструктор, тези провали вероятно са възникнали поради използването на остаряла технология, понеже разработването на сателита започна много отдавна, следвайки стари строителни стандарти. Така че, за да компенсира направената инвестиция, застраховката в размер на 121 милиона долара за Ангосат 1 ще премине към Ангосат 2, докато Русия покрива останалите 199 милиона. Изграждането на Ангосат 2 започна през април 2018 година и е планирано да бъде изстрелян до 2021 година. Националната служба за управление на космическата програма на Ангола твърди, че Ангосат 2 ще обхване цялата Африка и част от Европа, предоставяйки телекомуникационни услуги с 16 транспондера в СИ диапазон и 6 транспондера в КУ диапазон. Космическата стратегия на Република Ангола за 2016-2025 година превижда също създаването на Ангосат 3 с оглед социално-економическото развитие и стратегическото положение на Ангола. Мисията на Ангосат 3 ще бъде контролиране на националната територия, развитието на горите, морското равнище, бреговата ерозия, замърсяването на морето, както и подпомагане на развитието на страната. Ангосат 3 се изгражда от Европейският
Airbus, най-големият сателитен строител в света. Второто направление в Англоската космическа програма е наземното. Това направление обхваща изграждането и оборудването на център за контрол и мисиите, разширяване и модернизиране на мрежата InfraSat и набиране на националния опит в космическите технологии. В резултат по проектите Angosat са обучени няколко служители и се планира до 2022 година поне 14 магистри по инженерство, технологии и космически приложения да се обучават в френски университети. Център за контрол на мисиите, разположен в Фунда, в покрайните на Луанда, представлява анголската технологична епоха за космически изследвания на африканският континент. Той е проектиран да работи денонощно и е оборудван с инженерни системи, които позволяват приемане, обработка и предаване на информация от спътниците. Този център работи с националните техници, които следват сложните етапи от строителство на Angosat 2. От този център е възможно да се управляват най-малко 3 спътника едновременно. Третото направление от космическата програма в Ангола е стартовото, което включва логистиката на изстрелване, заемане на позиция на орбита, както и разпределение на работните честоти. През юни 2009 година Националната служба за управление на космическата програма пусна 10 мини-сателита, така наречени КанСат, които не се изстрелват в орбита и служат само за академични изследвания. Тези 10 КанСат са създадени от няколко студентски екипа от различни анголски академични региони. Анголският КанСат е създаден за образователни цели. С него студентите получиха първия си научен опит в космическите проекти, изпълнявайки всички фази от проектирането на мисията през изграждането и тестването до стартирането на спътника. Изграден във формата на 330 мл кутия, КанСат е оборудван с електронни устройства за приемане на телеметрични данни, GPS координати, максимална височина, местоположение и извличане на данни. С помощта на хеликоптер на военно-въздушните сили, мини-сателити са изстреляни с парашут на височина около 500 метра в Кабо Ледо и чрез инсталирани сензори студентите на Земята записват в реално време информацията, изпратена от компютри в земената станция, създадена на място на изстрелването. А сега, какво е значението на космическата програма? Страната е изправена през много трудни икономически и социални задачи. И честно е да попитаме дали си струва да се инвестира толкова много пари в космическа програма. Независимо от социалните трудности, които все още ни придружават, това е спътка, която рано или късно ще трябва да предприемем, защото космическите програми представляват важна част от икономическото развитие на всяка страна, от нейното технологическо развитие. Най-важните области в нашето общество, като здравеопазване, образование, селско стопанство, промишленост, опазване на околната среда, териториален контрол, отбрана и сигурност, морска индустрия,
radionavigacija za samolet ili korabi i mnogo drugi se nuždajati od infrastruktura upravljavana čez ispozvane to na kozmički spadnikovi tehnologiji. Dokako satelita Tangosat 2 je proces na izgraždanju, Angola se vaspozva od okolo 288 MHz, koje tu se ravnjava gore dolu na dva optični kabela STM-1, garantiran od ruskite kolegi, dokato novijet satelit bade završen, poznat i funkcionirašt. Razrabotiva se nacionalna programa za telemedicina, koja tu šte pozvali oddalečni konsultaciji na pacijenti koji tu sa na vsjaka dev stranata s specijalisti od Luanda ili druga provincija. Očakvate se namalenja na cenite i podobrenja v telekomunikacijonite i medijnite uslugi. Ще се възползвате също социалните проекти, като например Angola Online, която има за цел да осигури безплатен интернет в училищата и обществените места. Следователно, технологичната инфраструктура на Националната космическа програма ще играе важна роля за диверсификацията и индустриализацията на Ангола, стига тя да бъде правилно приложена. Много ви благодаря за гледането. Ако клиповете са ви полезни, вдигнете палец, споделяйте и се абонирайте за канала. Желая ви всичко най-хубаво. E do coro coisa nos fizeram festejar só à toa, pensando que teremos boa net. Nos fizeram festejar só à toa, pensando que teremos boa net. Agora paga o nosso dinheiro pelo combinado que tivemos. A gozade vocês assaltaram, os cantinhos não estão a encontrar.